Благодарим ви, че сме заедно. Всичко е в главите ни е авторски спектакъл по лични преживявания. Спектакълът е работил в продължение на 6 месеца и отразява реалния живот на театралната трупа през цялото това време. Мястото е собствения форум на театрална трупа 3-4, създаден с намерение да се превърне в място за виртуална репетиция на новия спектакъл. Главните действащи лица в него са действителни, а случващото се на монитора в последствие се превръща в основен сюжет на спектакъла. И тъй като в трупата се работи по лични преживявания на героите, мислите и концепциите наистина съществуват в главите на участниците. Текстовете са написани от самите тях, изводите също. На практика спектакълът е мащабен интернет проект с конкретна насоченост към проблемите на младите хора. Уникалното в проекта е, че за първи път козлодуйската публика можеше да види постановката преди самото представление и да наблюдава случването на спектакъла в реално време, в продължение на няколко месеца на интернет адрес tt34.14.forumer.com. Проектът е основан на нов мултидисциплинарен подход в работата на ОДК с участието на няколко от направленията в комплекса – сценично изкуство, психология и медии. Всички големи работили по спектакъла също сме бивши ОДК-ри и приятели и заедно направихме кинорежисурата, флаш-анимацията, режисурата и постановъчната работа, мултимедията и още много други сподвижници, всеки със своя принос. Като добавим и форумците в интернет форума на трупата, участниците в проекта надхвърлиха 100 човека. Целта бе да се постигне обединяване на много млади хора в единна самоорганизираща се творческа общност. Благодарим на всички, които ни подкрепиха, на родителите за търпението и доверието през дългите месеци на репетиции, на Народно читалище Христо Ботев, което ни предостави голяма репетиционна зала през цялото това време, на Дома на енергетика, чийто екип направи така, че идеята да се превърне в сцена, на ЗОО Свети Кирил и Методий, СОУ Христо Ботев и професионална гимназия по ядрена енергетика Игор Курчатов, които подкрепиха с разбиране проблематиката на младите хора. И сега нещо много важно. Театрална трупа 3-4 получи официална покана за участие в 12-то поредно издание на Международния младежки театрален фестивал „Време Враца“. В фестивала са поканени за участие групи от целия свят. Сред селекцията във фестивалния фиш са включени 16 спектакъла от България и чужбина и ние сме сред тях. Това ще бъде третото ни участие в фестивала, след участието на театралната трупа в 9-то и в 12-то му издание. Предстоящото участие в 12-то издание на фестивала, за което заминаваме след 2 дни, също става възможност с подкрепата на Община Козлодуй и АЕЦ Козлодуй, за което много благодарим. И така, в действието сме. Актьора не трябва да имитира някакво преживяване на чувства. Той трябва да се движи според поставените дадени обстоятелства. И ако има някакви незабавни места при пиеса, те трябва да се анализират и от тях да се изведе към сливния материал. Работи по спектакъл. Работи. Добре.
ускориш. Например, да направим схема на спектакъл. Схемата. Да. Спектакълът започва. Трябва да има общо представяне на целостта на груповата реалност. Но вие не знаете какво значи групова реалност. Групова реалност означава всеки да открие собствената си реалност, реалността на друг. Разбрахте ли? Да. Вие поземете някой да разберете нещо чужо. Разбрали сте гръци. Добре. Браво. Айде се. Знаеш, ако точката си а многоточното е общото, може ли тогава да се каже, че общото е сборното много? И ти предичката си другия, и другия е ти, и ето една групова реалност. И ти. Така е. Свикнали сме да определяме еднакво като нищо. А всъщност там е всичко. Пример, аз не твърдя нищо. Аз просто поставя ситуацията в ако относно това какво е майка за мен. Ами концепцията ни втълпила, че майката е нещо черно, тъмно, страшно, лошо. Но защо? Моят враг е примерно червен. Тихо! Ти е магазин! Да, точно така. Моля, не сте с реалността. Стига цветни мракови реалности. Работим по спектакъл. Работим. Може да влезе някои от упражненията на света. Примерно, това с котчето гръбче. Да! Точно така. И така всички реалности стават една. Да! Само, че не знам кое упражнение точно. Станаха много неизвестните. Неизвестните. Училище бързо. Какво правим, когато имаме повече от едно неизвестно? Система! Трябва ми друго уравнение, в което Хикс, Y и Z да са известни. Ама откъде да се вземат ти уравнения? Не знам. Тук не помага нито квадрата си, нито кръга. Тогава какво? Не знам. Някаква нова фигура, хибрид между кръг и квадрат. Кръг-град. Какво? Повтаряйте за мен. Кръг-град. Кръг-град. Стоп. Да, няма такава фигура. Няма. Кръг. Квадрат. Квадрат. Триъгълник. Кръг-град. Вие сте говорили глупости. Какво искате? Синхрон. Точно. За синхрон говорим. Тук синхронът между реалностите става абсолютно изчистен. И може да използваме видеостена, която да изобрази нещо обратно на нас. Кой не съм? Затварям очи и виждам себе си. Виждам се такъв, какъвто съм, когато се погледна в огледало. Но не съвсем. В главата ми има едно друго ти. Него това ти го наречем аз. Това аз протяга ръка към другото аз и го докосва. И в този момент всички останали разове протягат ръка към първото аз. Аз! Едното аз започва да моделира другото аз. И така всички азове моделират другите азове. Накрая, след моделирането, остава само едно аз, което си също. Ами аз? Не, аз. Пак аз. Това аз изкарва една игла и почва да пука всички останали азове. Вследствие на което се превръщат механизми. Браво, Яни! Каза нещо. Тихо работим, казвам. Тук има часовнигарските етюди. Всеки изиграва собствената си реалност, обаче механично. Човек поправя дома си. Има цепка на панталона,
саксофон, музика от музикалната. Балерина танцува на тъмна и страшна музика. Младежи се веселят и танцуват. Всички музика. Човек яде и се изхожда на каквато и да е музика. Всеки изиграва собствената си реалност, обаче механично. Само че, как ще го отразите това на сцената в щене само? Да, тук може да влезе упражнението, което гледаме Вели. Вели ще разкрие пълния си образ, ще отдели част от групата от правилното и от правилното и ще оправи всичкия хаос, защото тя чува. Тихо! Тихо! Аз чувам. Чувам, но не знам кое е правилното. Има Бог! Защото първо, си имаме за прекалено слави и имаме нужда от някой по-могъщ от нас, който да ни пречи да правим. Просто ти дадената ни глас. И второ чувам. Ама няма да ви кажа. И трето, и четвърто, и пето, и много чувам. И като се замисля, всичките се допълват. Здравейте ми, Стусмър! Ще ви предложа договор, на който няма как да откажете. Мога да мечтая много неща. Ти искаш ли да си красива? А ти да си известна? Ти да живееш 100 години? Замяна на всичко това искам само душата, когато умрете. Я ми кажете сега, готови ли са да платите цената? Не, ти душа! Що бе, не искате да сте готини и красиви? Тихо! Делихте се на две. Това е моментът от спектакъла, в който групата се разделя на две. Рацио и ирацио. И започва от поредите от блъсъци. Чудесни сте. Браво! Само че, как ще отразите тези две понятия? Работно, понятия на сцената, не знам. Ние сме казали рацио. Който се появява външния образ на суровата действителност. С кодово име. Работа. Работа атакува група. Групите реагират сходно, обединяват се и асимилират работа. Дървото е материята. Дърво? Материя? Ориентира? Трябва ли ги ориентира, като не знаете къде се намират? Като не знаете дори материалния свят, в който живеете, дали е реалност или илюзия? Я, дига спрете си. Олег! Спрете се! Вижте ни, па че каже нещо, вие сте разумни. Петя, аз те разбрах. Обръщаш се и виждаш двете жилета. Жилето на свободата и жилето на отговорността. Отиваш към жилето на свободата, муркаш се в него и изживяваш пълното щастие от тази така желана свобода. И изведнъж в главата ти изниква въпроса. Ами ако... Ако има един друг свят, светът на спектакъл. Спектакъл! Там едно друго наше аз си казва, леле, как не се сетих на репетицията? Защото вие сега си казвате, да, виртуално е, но и твърде възможно. Нова реалност, нова матрица. Не, 3 от 5 измерения, например. Не, 72. Неща, които не съм си представил дори в най-виртуалните си мисли. Всичко е в главите ни. Главите ни. Прекрасна репетиция си направихме. Аз сценария си. Чао.
Нещо май се случва. Тук хвърчаха разни танци, мисли, идеи. Ако съдим по клавиатурата и компютъра, май ще ни се случи нещо много виртуално-реално или реално-виртуално. Петя, освен че ги танцува, още ги умеете и специалните сложните неща и много обича празните приказки, а действа. Я да видим какво прави Петя. Май е сътворила нещо, което обаче все още е в главата й. Я да видим какво е измислила.
двете желета. Желето на свободата и желето на отговорността. Отиваш в бялото кръмообразното желе на свободата. Отиваш в него и усещаш пълното щастие от тази така желана свобода. И изведнъж в главата ти изниква въпроса: ами ако излизаш от желето на свободата и потъваш в жълтото, както жълтото желе на отговорността, и виждаш колко грешки си направил в желето на свободата. Осъзнаваш всичко, което си направил, а не е трябвало да правиш. Започва да си задаваш въпроса: дали този свят е истински или е иллюзия, дали е реалност, но е толкова красиво. Всичко е на нулата, няма положително или отрицателно, няма черно или бяло. Какво толкова не ви харесва навън? Какво я
Нашият свят е светът на нашите идеи. Лексиката отключва измеренията. Информацията за самото измерение го прави реално. Ако всяко измерение отключва ново, има ли край? Краят е, когато се върне в изначалното положение. Възможно ли е едно начало да е начало на всички измерения? Да, ако всички измерения се намират в едно измерение. Големият взрив. Вярно ли е това, че ако си мислим, че нещо някъде не е да си съществува, то наистина е там някъде? А то дали си мисли за нас същото време тогава? Друг живот? Какво става? Къде се намирам? Кажете ми, моля ви!
ударя по масата, тя дали ще ми се разсърди. Много хора биха казали, че това е пълен абсурд. Защото материалните неща нямат души, нямат чувства, нямат мисли, нищо. Алпинистът стига до върха на планината и там усеща цялата свобода на света. Но за да се изкачи, той използва въже. Но за да се изкачи, той използвал въже. Ще се постарая да се превърна в огледален образ на теб самия. Изкуството да правиш образ. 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 Ако ударя по масата, тя ще не се разсърди. Вярно ли е това? Нашият свят. Какво стана? Макси, Големият взрив от ручката си. Ти мисля, има ли край? При борба ли с неразбираемото грани в теб? Защото той е част от твоя пъзъл. Къде се намираш? друг живот. Добре. Нашият свят е светът на нашите идеи. Лексиката отключва измеренията. Информацията за самото измерение го прави реално. Ако всяко измерение отключва ново, има ли край? Има ли край? Както ние се намираме в огромния свят, така и светът се намира в нас самите. Всяко наше решение оказва влияние на всичко живо и неживо. Ние сами даваме поръчката си на Вселената и тя ни я изпълнява. Зададеното намерение се връща като бумеранг обратно при нас. Личните избори. Това е нашата реалност. Ние творим себе си във всеки един момент. Творим бъдещето си. И бъдещето твори нас. Защото няма минало и бъдеще. Има само тук и сега. И ние, с всичко, което е в мислите. Моята мисъл, това съм аз. Изборът е в мен самия. Аз избирам моя свят. Моя свят. Светът на мисълта. Аз избирам моя свят, защото знаеш ли какво е да не оценяват усилията ти, да се готвиш за нещо, което е важно за теб, да се представиш блестящо, а да ти се изсмеят в лицето. А после било недоразумение. Недоразумение ли, че убиват мечтите ни? Аз избирам моя свят, защото няма смисъл от оправданото насилие. Гледането, примирението с него, те прави насилник. Аз избирам моят свят, защото аз нямам проблеми. В семейството нямам проблеми. С приятелите нямам проблеми. В любовта, дори там нямам проблеми. Аз съм сигурен и силен. Знаеш ли какво е да не можеш да споделиш? Защото те е срам да си признаеш, че си жертва.
ти искаш да крещиш, да се раздираш, да махнеш тази маска, но не можеш, защото така си научен. Да искаш да си перфектен, да виждаш, че успяваш във всичко, обаче това да не ти стига. Да тренираш силено от сутрин до вечер и пак да не си доволен. Знаете ли какво да искаш да тичаш, да скачаш, да се крадеш, когато стигнеш до горе, да се почувстваш наистина жив, да си кажеш, вау, каква гледка. Но не, когато хората те видят, те започват да викат от теб, да ти се смеят. Но защо? Ние просто имаме различни интереси. Мразя се. Провалям се във всичко. Училище, семейството ми, с приятелите ми. Мразя се. Не знам какво става. Нещо не е наред. В главата ми се въртят толкова много неща. Първо идва едно, след него друго. И не знам кое да кажа първо. И се обърквам. Обърквам се все повече и повече. Объркана се може би, защото управляват живота ми. Казвам на 17 години. Искам да бъда свободна. Дори на 20, на 30 или на 40 да стана. Винаги ще управлявам живота ми. А знаеш ли какво е да си сам? Защото те е страх да повярваш на хората. Да слушаш постоянно колко си съвършен и колко всичко е наред. И защо? Имам една празнота в себе си, която не мога да запълня. Пиша за някаква любов, която повече не мога да вярвам. Знаеш ли какво е? Да ти дадат възможността да твориш, да направиш нещо различно и това творение да изразява самия теб. И накрая човека дал ти шанса да изразиш себе си, да ти каже, че не си изпълнил изискванията. Какви изисквания трябва да изпълниш, за да бъда себе си? А знаете ли какво е да нямате пари? Да не знаете дали семейството ви ще има какво да яде на следващия ден. Да се чувствате безполезни. Да не можете да направите нищо. Да имате идеи, но да нямате пари. Това избрах нашия идеален свят. Светът на мислите, в който всичко е възможно. Както ние се намираме в огромния свят, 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 съживете се! Хората седят на капанче, правят любов, забавляват се. Защото имат пари. Както ние сме се били намирали в огромния свят, така и светът се намира в нас самите. Всяко наше решение оказвало влияние на всичко живо и неживо. Сами сме били давали поръчката си на Вселената и тя ни е изпълнявала. Зададеното намерение се връщало като бумеранг обратно при нас. Личните избори, това
била нашата реалност. Ние сме били творели себе си във всеки един момент. Творели сме били бъдещето си. И бъдещето творяло нас. Личните избори. Да. Изборът е в мен самия. Аз избирам моя свят. Мой свят. Светът на материалното. Ирик ба акаба ес акаба ес ба акаба акаба. А вие ще изберете ли света на материалното или ще останете в този измисления свят? Искате ли да бъдете богати, красиви и известни? Няма да имате проблеми. Да няма проблеми. Да имаш всичко. Да имам сигурност. Да си богат, търсен и известен. Да контролирам живота си. Да си VIP. И всички да те уважават. Ами идеите, ценностите, мислите. Всичко това е само в главата. А всичко, което е в главата, може да стане реално само в материалния свят. Какво направи за живота си?
tall and dying thing of an enviable height. And be known to be quite handsome in a certain angle and a certain light. This is just
следната партия, водят си спектакли, правят роли, забавляват се. Аз искам да правя музика и да бъда известен. Аз искам да изиграя своя личен спектакъл, за да открия себе си. Аз исках просто да направя форум, за да може най-накрая да се случи спектакъл. Всичко е в главите ни. Аз исках да бъда актьор, за да мога да създавам собствените си образи. Това беше шоуто. Интернет форум спектакъл. Ама толкова много се объркахте. Как цялата идея да излезе на сцената? Идеи, мечти, каузи. Ти, Електър, нали искаш да направиш форум? Ами сега нямаш нищо. За какво ще се бориш? За спектакъла? За форума? За групата? Или за себе си?
възможности. Няма само рационално или ирационално. Има нас самите в момента на действие. Действеност. Сега. Събрахме се, започнахме да релаксираме на свещи, на музика. Изключително добре, кой друг е и кои са ти рационално, обаче, съда на идеите. Добре. Има също двама останалите, къде са на последната средата. отричане и съмнение. Съществува Господ, съмняваме се, че може да се извърти каквото и да било без намесата на Господ. Съществуват технологии, съмняваме се, че съществува Господ, защото не може да се докаже чрез наука. Добре, още тия две неща се обединят. Божко, те ще идеме. Все още хора има, което не е обяснено от Господ и смятам, че Божко беше само. Ами има такива и съществува. Господ бе хора. Познанието е границата между ирационалното и рационалното. В момента, в който ти вкараш в опита си ирационалното, то за теб е рационално. Ако и други хора го направят същото, за теб също е рационално. От ирационалното току-що станало рационално. Влязо ми в опита. Чрез казването на нещо и осъзнаването ми като идея, всъщност това става част от опита ни, съответно губи ирационалния си характер. Зависи от нас, ние просто трябва да действаме спрямо обстоятелствата, в които сме поставени. Айде, ви си пак мислите спектакъл, мисля, точно това обяснявах ли малко, наверно не го обясня. Сценарии, сцени, не знам си какво образи, две други. Дув, имаш 20 пинки в джоба. Не, това те връща. А не, имам 20 пинки в джоба, чакай да се наредно какво. Знаеш ли какво е да не можеш да споделиш? Защото те е срам да си признаеш, че си жертва, че си слаб. Научили си да бъдеш невидим, да те виждат само когато носиш маска. Агресия. И да крещиш и да се раздираш. И да махнеш тази маска, но да не можеш. През целия спектакъл, през цялото това нещо вие вървите към съвременните проблеми, съвременното общество. Както казах, нали, на Бош, монолога на Бош е като монолога на Хамлет. Съмнение, да избереш този свят или ония свят, да избереш да бъдеш или да не бъдеш. Това е и оттам вашите драми влизат също като изборите ви. Влизат като вашия избор, да бъда или не. Но за да стигнеш до този избор, ти, за да избереш, не можеш просто да кажеш аз избирам. Или аз това е. Ти трябва да минеш през процес. Всъщност действието е много важно. Няма значение дали вярваме в ирационалното или само в рационалното. Трябва да се получи някаква взаимовръзка между двете, така че да имаме максимално полза. Нямаме пари за спектакъл. Сега някой мога да обясни как точно става този спектакъл и с какви средства и така нататък. Разнородни таланти, така да се каже. Едни могат да танцуват, да пеят, работят с компютър перфектно почти половина
половината от тук. Бошко написва сценария. Ивели. Ивели. Каква му идеята, моля? Това е мислител. Иван да го нарисува. Някой какво правите? Много е покани. Кой се опитва да сме покани? Стане! Виж! Виж! Винаги ще бъде с проекта в нашите спомени там. Друг живот! Какво стана? Къде се намирам? Кажете ми, моля ви! Преди да седна в този форма ти с името. Когато вече го няма форма на тебе, ника ти се разбива и ти става да се пак към името да се върнеш. Използваме това, което е в главите ни на практика. Там е връзката между материалното и идеалното, действието, което каза преди малко Пети. И действие ми се пробваме да направим спектакъл. И всъщност пробването да се направи спектакъл, да прави спектакъл. Да, всъщност. Това, което се случва, не се случва на практика в главите. В главите ни е нашата представа за това, което се случва. И за това възприятието е субективно, защото няма как всички да виждаме едно и също нещо по един и същи начин. И затова съществува представата. Иначе ще да бъде една картина. Черно, няма нищо повече. Разбрахте ли?
Отворите това екран и дигите. Добре дошли във форума на театрална трупа 3-4. Един спектакъл за самия себе си. Във времето на неговото случване. В един реален форум, направен за да се случи спектакъл. В действието сме. Защото всичко е проявително. А дали